Здравейте, хора! Днес ще направя обичайното нещо. Ще ям лилия. Не знам откъде я намерих. Ето, може да я погледнете. Да, погледнете, хубавичко. Огледайте я. За 5 минути ви давам 5, 4, 3, 2, 1, 0. Хайде! Сега ще ви покажа как ям лилия и цветя и листа от дърво. А те са мънички. Добре. Първо, пишете в коментарите дали искате още такива видеа. Айде да започнем. Добре. Не е зле. Това колко е люто. Добре, мисля да започнем това за края на видеото. Ще опитам поне тези листа. Перфектно. Ще дам 3 листа на giveaway. Добре. Ям като Камила. Време е да започнем с лилията. Така. Много е яка. Хура! И котенцата си ядат лилии. Какво да ви кажа, бе, хора? Изумително! Добре, виждаме, хора.